Баскет дамите на Берой разгромиха Нефтохимикс 94 на 61 в първи матч от серията за бронзовите медали в Държавното първенство за жени. Матчът в зала ДЗУ Стара Загора бе изцяло контролиран от старозагорските баскетболистки. Още през първата част те натрупаха аванс от 10-12 точки и до края водиха с 28-11. Въпреки че бургазлийки се опитваха да бъдат равностойни през втората част, разликата стигна до 21 точки на почивката. Третата и четвъртата четвърт домакините от Берое увеличиха аванса си до 33 точки. Американката Моник Рийд реализира 29 точки за Берое, а сънародничката и Джазмин Пъркинс добави 18. Ако спечелят и втората среща в Бургас, която ще се играе на 23 април, Берое ще се окичи с бронзовите медали. По регламент се играе до две победи от три матча. До момента тимът от Стара Загора спечели сребро в Адриатическата лига и бронз в турнира за Купата на България.